Здравейте, аз съм оператора Жоро Иванов, по-скоро не оператор, да, Жоро Иванов, в момента не е с мене. Правя това кратко клипче, за да ви напомня, на 1 февруари от 12 часа ще има премиера в нашия канал. Не знам, направете си таймер, аларма, каквото искате си правете, но на 1 февруари от 12 часа на обяд ще има премиера на нашия клип. Защото на 1 февруари правим 1 година от създаването на IDB комедия. Те си направете си таймер, аларма за 12 часа премиера.